Здравейте, приятели, вие сте с първото ни клипче на Майнкрафт с Иван, т.е. Скелет 7 Рон. Батаме да оцеляваме. Ще събрали дървета много. Аре, представи се, аз съм Леоникс обаче. Човека ще събере малко вълна. Окей, събирай да може да дървета. Намерих кози. 3 са тъкмо. 4 са, 4. Добре, защото и при мен има кози. Оле, има роуз ред. Роуз е, аз ще да го взема после. И събирай дърва. Ама аз трябва да събера малко вълна. О, не, времето ни свършва. Става нощ. А пак мобовете са пуснати. Колко тук. Бързо, да прави колиба. Точно 64 дърво. Всеки да си прави отделна колиба. Добре, моята ще е малка. Чакай, може ли да са в твоята колиба, защото моята няма да стигнат материали. Добре, Чакай, не ми трябва колиба. Не прави колиба, копай дупка в земята. Ох, Чакай, нямаме торчове. Нямаме стол, няма как да оцелеем. Що оцелеем? Прави мечове, трябва да се бием. Чакай, прави една кирка, отивай да се взема камък. Ще правя. Спокойно, Иване. Ще живеем в дупка. Докато съберем материали за много. Но нямаме гориво, нито печка. Спокойно. Оу, шит! Край. Просто ми дай една кирка. Не мога. Само трябва да направя пръчки. Дай ми побързай, нямаме никакво време. Се спамват мобове, заповядай. Имам дървен меч. Не си прави меч. Аз ти взема камък и тогава ще направим мечове. Направих си вече меч, съжалявам. Край. Добре, използвай го докато вземам. Ще умрем тук. Няма да умрем. Дръж ще ни спася. Трябва да направим дупка, но трябва да взема достатъчно стон за печка. А това е 8. Ще си направя лопата, за да мога да прокопая. Надолу поне малко, да мога да се спаса. Точно 3 блока трябват. Но нямам кирка. Аз имам. Край. Мъртъв съм тук, самичък. Има мобове, и се заряза. О, не, няма да умреш. Не щом, Скелет 7 Рон е на линия. Просто се отчаявам, когато не съм събрала материали. Имаш ли къде? Ето, носи го. Дръж се, правиш печка, влизаме, печеш. Печеш необработено дърво. Имаш ли необработено дърво? Скелет, хелп, what the fuck, скелет. Бързо, дупката. Вземай и прави печка, аз правя дупка. Та крафтинга тейбъл. Прави дупка бързо. Давай аз. Да. Копай ми под мени. Бързо, влизай. Давай, запушвай. Чакай, слагай печка. Чакай, не трябва в това крафтинг кучето. Трябва ни печка. Само да падне един моб и сме мъртви. Да.Ложих печка. Слагай. Дай ми необработено дърво. Нямаш необработено? Да. Слага, аз стивам. Не, Иване. Вземи столна. Стига се би далече от така. Ами просто се бъркам всеки път. Няма значение, аз се рискувам. По-важното един от нас да оцелее. Вземаме много необработено лут и бягам. Не виждам. Крипър! Крипи! Тук решка пут. Кишме. О, шит, чубо. Жив съм, споко. Чубо и ти виждам името. Споко, жив съм. Крипър ми помогна, седи само полови сърце. Факи. Зомби! Ама споко далече. Ама бързо. Ти нали имаш меч? Имам, но не ми замре. Байса. Добре, дай необработено дърво, бързо. Трябва ми. Ето бързо. Печката ще прави светлина, докато... What the fuck, защо не става? Защото има нещо над печката. Добре, готово.
Като вземем горивото, направи клечки. Направи си Iron кирка. Трябваше да направиш Iron меч, Stone меч. Имаш ли поне едно Stone останало? Бързо, прави торчове. Чакай, аз ще направя Направих, торчове. обаче не знам къде са. Чакай, ще го направя. Дай, прави торчове. Ой, Ето ти един торч, останалите два са за мен. Добре. Защото аз ще ти изкопая малко камък. Не, Ей! опа, сори, просто спази. Спокойно. Добре, прави по-голяма дупката. Аз ще... Бе, щом има такова, кажи го. Щом има такова. Наблизо ще има ценни материали като айрон. Вече, ние сме точно... Ние сме толкова близо до... Ние сме на повърхността, за твое сведение. Но има камък. Ето, виж какво го разширих тук. Чул Браво, го! Споко, зомбито отвън. Чул го, сериозно ти говоря. Аз го видях. Отвратително е. What the fuck? Спокойно. На колко сърца си? На всички без половин. Аз имам само едно така половини нещо такова. На мен ми липсва само половин сърце. На мен липсват повече от има удари. Да, но с даже на кирка, малко ти липсва. Нанеси се пак нещо. Да. Те пак те нараних. Мен ме нарани крипър, който ми помогна, като ми даде малко материал. Какъв? Толкова са полезни крипърите, нали? Да бе, онзи път бях в ония world. Помниш ли? Полезни и разрушителни. Внимаваш ли с клипа? Да бе, 5 видео ограничение. Вземи грабел, ще ни трябва да се стрели. Да. Ще проверя още много нощ. Колко дърво имаш? Не, аз ще проверя, защото... Къде е печката? Не съм я поставила, сега ще поставя. Клипа трябва да продължи. Ще ми дадеш ли малко дърво? Какво? Обработен. Ето 49, аз толкова имам само. Запази си малко дърво. Вземи тези дървета, може да ти потрябват. Аз исках само да си направя клечки и да опека малко торчове да направя. Да, Олива не е на праса побърквам. Стига си ми наричал така. Добре, добре. Кажи не е моето име. Добре, но е толкова дълго. Милконтито. Аз съм Милко бе. Вече. То се разпознава по името. Трябват ни флинтове. Направи ми една каменна лопата. Ети една каменна лопата. Добре, ето ти малко камък. Чакай, аз сега ще направя една каменна лопата на мен. Нещо за камъка. Ти разширявай. Вземи тия торчове. Аз направих един чест. О, шит. Рискувах за да взема торчове. Да направя торчове. Беше добра саможертва все пак. Да. Спасих ни. Гадни тъпо зомби. Само за дето един клипър ми взе половин сърце. Стига ли, знаеш много сърца са? Сори, обаче... Ще се наложи да взема нещо, за си хилна. И какво има за ядене? Ако има супи, не яш. Човек, спокой, ще оцелееш. Ама... Нали се разбрахме без такива? Но само за това, защото съм на кръв. И то много малко. Защото ме побърка. се оцелява. Да, просто. Затова не бива копаем заедно на едно място. Трябва да копаем на други места. Или трябва другия път, като правим клип, да спра пивипито. Пивипито. Не, няма го спи, няма да е много честно. Само дето ще копаем
далеч един от друг, за да не се случи това. Това тук Има- за какво ти? Кое? Добре, ти да си гравела, ще покопаем малко. Копай, аз ще си правя флинт. Добре. Морнинг е! Бързо навън! Чакай, сега ще видя дали е морнинг. Морнинг е така. Да, Почти. морнинг. Да, морнинг. Дай! Не! Отваряй! Не отварям. Милко, дай ми... Знаеш Не ми колко дай. зомбита има? Говори под нас. Милко, вземи е това. Вземи то Iron меч, т.е. Stone меч, който ти направих. Тя ще го приготвя. Чакай си да правя с един Stone меч, че малко се притеснявам със стария меч. Милко, само да излизай навън. Няма да излизам. Оставям ценни материали в честа. Ценни материали като... Ами виж ги. Флинт! Милко, ще ти дам още грабо. Зомбито умира. Дене, Добре. напълно Дене. На моята мини карта го виждам. Имаш мини карта Ами да, Дани ми я направи. и имаш мини мап. Да. Защо не ми каза? Ми съжалявам да го изключа ли? Кое? Минимапа. Ами няма да е много честно. Ама що ми искаш мини мап да имаш? Махай се от тука, бе, спайдър грозен. Убих спайдъра. Взимай това. Ще се бе... О, яйце! Яйце, идеално ще имаме кейк. О, голям зелен гърмящ. Голям прилич на пенис. Познай какво е това. Да. Крипър, аз ще го убим. Не. Ти убий кравата и събери материали. Аз ще го убия. По-добре се бие с крипъри. Сега ще видим. Аз бягам от крипър. Момче. Матка, бе, крипър. Матка, нищо няма да направя, само що... За това трябваше да стоиш далеч от крипър. Нищо няма да направя, само що убия. Още един голям зелен гадняр. До този път да отивай при него. Там е! Ела, че ме видя. Ела, видя. Не те е видял. Иди да убиеш ония чикен, за да знаеш за какво. За стрели, които е по-лесно. Къде ни е къщата? Намерих я. Добре, ама ти сега убий чикъна, който е по-вашен от малкият О, тъпър. мага, къде ни е къщата? Ей, гърмящ. Изгубихме си Гърмяща. къщата. Не сме. Къде? Взех 2 барут. Победих. Сега Не, изгубихме си я. бий няколко овце, убий овце. Край изгубихме се. Не сме. Изби тия овце, аз ще ида да... Аз ще ида да потърся нашата къща. Да, потърся. Стига, бе, 2 яйца на едно и също място. Аз имам едно яйце. О, шит, изхвърля го без да искам. Фак, сега няма да имаме. Ето, Намери ли? естествено, shit. Сериозно, трябва да правим стълби. Да, ще направя. Не такива стълби. Спокойно, няма с такива. Еми, отивай да направи лония другия вид и това... Чакай да ти дам малко дърво. Не ми трябва такива, аз ще направя с стълбички. Нямам предвид такива стълби. Ние предвид къде ще се повече спестяваме. Да, ама откъде? Кой те удря? Никой, аз паднах. Милко, една много важна работа иска да правиш. Да го правиш за камък. Камъкът че ни трябва за много неща, така че трябва да съберем. Аз ще ида да убия няколко овце, да взема онова гориво и им Гориво, намерил си гориво. Готово. Виж, тук си направих къщичка. Тук направих една малка къща. В
Нашата къща отивай да вземаш стоун. Аз ще взема гориво. Аз ще... Между другото клипа не трябва да го спираме и да почваме новия.